Коста, хора, това е новия епизод, в който ще караме мотори, но първо искам да ви кажа, понеже много време от месец сигурно не съм го карал вече и моторът тук се е превърнал в склад за някакви части и неща. Взел съм от две нови гуми, между другото, който ме следва в Инстаграм, знае, че съм взел две нови гуми, защото в Инстаграм питах, нали, коя да ползвам. Взел съм едната е Dunlop, мисля, че Geomax MX33, другата е Mitas C18, ако не се лъжа. Гумите ги взех втора ръка и чисто просто ги взех, защото ми дойдоха на много добра цена. Гумите са абсолютно един и същия размер и двете гуми са 110 на 90, 19 сол, разбира се, колкото ми е задната. Искам просто да видите, задната ми няма никакъв грайфер, пълен слик, докато тези гуми поне малко или много ще гребат със сигурност. Първо мисля да пробвам Mitas хора и после ще пробвам, нали, да нова при някой след някой друг месец, понеже със сигурно ще караме скоро повече чисто разходки, отколко, нали, да отим на писта да покараме. Затова ще сложа Mitas-а и Dunlop-а ще го преобуя, когато почнем да ходим по трасета да караме. Затова днеска сам ще се мъча да сменям гумите. Да, знам, че е някаква голяма мъка, като и не е изобщо нищо общо няма с смяната на гумите при колелета. При колелета е в пъти по-лесно, докато тук е някакво хипер трудно. Поне така ми казаха, не. Слагаме Mitas-а и ще ходим да тестваме как ще вървим мотора в момента, тъмън пръста и някаква порохка. Започваме с мъч смяна на гума сега. Хора, какво да ви кажа, 7 часа съм блъскал. 7 часа да изкарам тая ос. Накрая изкарах, тя взе, че излезе с единия лагер. Но сега отивам при един майстор да видим какво ще правим с тези лагери. Най-вероятно ще сменим и слагаме нови лагери. Плюс, че вътре не съм сигурен дали втулката, която е вътре в самата главина, трябва да лути. И направо, нали, взех и новата гума майстора да я смени, защото сумати хора ми казаха, че било огромна мъка да се сменя тая външна гума. О, сега ще видим с колко пари отново ще улекнем за този мотор. С какво ли не блъсках, какви ли чукове не изкарах. И едва ми излезе, ама добре, че поне стана. Изкарахме тая ос, изкарахме капата, нали? И сега отиваме до майстора, ще видим майстора какво ще каже. Ден вече не знам си кой, мина почти седмица откакто се захванах с мотора. Той даже седмица мина откакто се захванах с мотора. Сега най-накрая абсолютно всичко е готово, мотора все още е разгубен, но остава само да се сгуби и да отидем да го тестваме вече. Какво се случи? Положението беше критично тежко. Първо, 2 дена, общо 7 часа съм занимавал с това да изкарам тази задна ос. Изкарах я. Накрая какво стана? Докато съм избивал задната ос, защото тя просто е била спекла вътре, ръжди, който се сетите тъска по-сигурно с години, не е била свалена тази ос, не е била варена, нали, с години. Докато съм избивал тая ос с сила, излезе един лагер, изби се един лагер и се разместиха другите два лагера. Те са три лагера общо на задната капла. Да не са хаплата на майстора, направо майстора викам да ми смени външната гума. Майстора ми смени трите лагера на задната главина, нови семеринги и нови втулки. Тоест не нови втулки, но втулките, понеже бяха износени на места, ние ги изравнихме и взехме по-малък диаметър семеринги. Вместо да се купуват нови втулки, защото ако се купуват и нови втулки, вече става много скъпа работа там. А пък така ми излезе много бюджетно цялата работа. Ето виждате тук новите семеринги, тук тези зеленичките. И ето е най-важната част, уста. Докато съм избивал уста, съм развалил резбата и се наложи да ходя на стругар да оправят тази резба. Трябва само да загубим всичко и да отиваме да караме. Няколко часа по-късно най-накрая мотора е готов, сега остава какво да направим? Да караме най-накрая. Месец не съм карал този мотор. Вече нова гума, веригата е полупъната, мисля, че е достатъчно опъната, три пръста. Гресирах уста, гресирах двете оси, даже предната и задната, всичко гресирах. Сипваме бензин, смазваме веригата и отиваме да караме. О, излязахме да караме най-накрая мотора. Имаме един нов вер с KTM 450. Ето шарито. Ха-ха!
е така да рохка във пръст, корчено да се кара, обаче е по-кално, по-лико. Е много гадно, защото аз нямам предна гума. КТМ-че, 350 кубика, 4-тактово. Къде е по-лесно да се натиска то седните, отколкото на моите. Човек, искам 450 кубика, 4-тактово. Звука най-малкото, което е по-як. Е лекия мотор. В сравнение с моя, много по-лен. Човек, това нещо е уникално. Къде влязах на скалката? Майко! Гадна кал, гадна кал, гадна кал, гадна кал. Той е много по-леко от моето. 100 кила. И моето е 100 кила, ама не се усеща така. Продавам 250 кубико YZ97 година, обслужено между другото, два резервуара съм карал аз и още два предния собственик. На 4 резервуара след основен ремонт на двигателя. За 3, ако някой има интерес, да ми пише в Instagram. Плюс, че му оправих между другото, както видяхте по-рано в клипа, нови лагери на задната главина с нови семеринги. Човек, най-малкото което е, има бутон, да, има стартер, има хидравличен съединител. Да, само да кажа нещо. Никога не ви отговарям на съобщенията, това е фейк. На него не му отговорих между другото. Къде е неутрално на човек тук да търсиш? Гледай го, той цъка бутончето и заминава. Ой, чай, че... Май на 350, 4 такто уши. Живи на яс. Много ма кеф то скача. Някакво C1 и от C1-то се качваш на някакво демо 8 карбоново. Ей, това е разликата в момента между другото. Ей, Шари! Глеса! Дрифта! Долната! Стана долната! Тече, тече! Ето тук е лай лада, виж! Ето го! Капи някъде отгоре! А, да, той е антифриз! А, антифриз? Да не е заграл? Може да е заграл, да, става као. Ти утли си, гледай, който нещо е! Аз как ще го мия? Много мраза така кал човек. Да беше някаква рохкава пръст човек. Е там в началото, като тръгнахме на първи завой, имаше два такива болстри завоя. Е там имаше едно такова рохкаво, точно като на мотокрос писта, брат. Накланяш газ, сопиш, то като вираж. Ама тук е прекалено лигаво гадно такова. Човек, не мога да изкарам нищо. Чуват ли се? Ама то го изкривило хипер много. Стана ли нещо? Не, няма махане като само. Моя теля е? Моя не толкова, ама... Жари кифтете ядат лица. Стой! Той яко е! Ето е! Ето е литно добре сега! Там няма нищо. О, там е едно дърво, искам да го мина. Искам да го мина това дърво. Ако правят тия сега, значи идват така близко. Нещо такова. Не, но това дърво не беше самото дърво, не беше кое знае колко голямо. На тези май им развалихме.
Майм, развалихме ето. Ей, там красавците, ние тук им пречим с моторите, колко сме гадни. Момчета 18 плюс в момента тук. Напускайте, който не е 18. От тук надолу. Да. Ти лут ли си? А после как се върни, мислиш ли го той? С малки фенчета. Айфони са и тук за кормилото. Е, то не беше нищо. Много е лигаво. Не е лигаво, мазно. По-скоро. И там трябва наляво да сваря да завия. Само е те проблема. А, има сцепление, бе? Има, има. Има, има сцепление тук. Тук не е проблем. Не, не. Абсолютно никакъв проблем няма, шаре. И нагоре ще може да укачам от тук, без никакъв проблем. Ох, какви са тези камъни, бе, бой. Ох, къде? Как ще угася тъй тъпо, бе? О! Аз си чу, цепи. И аз ли ги сцепи сам? Тук хипер много тръгна тук, що задницата направо не знам как оцеля. Пробвахме малко карт ендуро и се връщаме сега. Минавам, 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 жив съм, минах. Не, аз тук ще излязам долу. Не бутахме са някъде, като не знаем къде те ще е, после ще се връщаме, ще се мъчим. Оп! Добре ли се? Ама не си ще трябва нещо. Чай ще облак. Е, добре беше, бе. Не е толкова зле. Добре, че съм с нова гума. Моята. Сега Славко, колко въртях, бе? Така тема отново. Дали ще успеем този мазния бър да окачим? Не знам, ще пробваме. Днеска май ще тествам всички мотори наред. Пробах кат има. Сега ще пробвам на шарите хост варната. Ама тя дай хост варната.
Както той самия каза, е някаква детска играчка, наистина. Детска играчка, нали? Точно! Все едно закажем някои 50 кубико. Много яко стана такова по... Първото ми по-хард каране вече, наистина, където има нещо интересно. Някакви изкачване на трудови. Оп, тук намаля бе. Камене! Върнахме се на нашето скокче. Как ми метна задницата, мале. Дай му шани! Намерихме някакво от малко трасе с някакво сграда. Давай, лягай, Шарли, лягай, лягай, така. Много интересно стана, свърши първото. Колко има до асфалта? Ако е пеша, 20 минути не е късур. Освен преси време да отидем до бензостанцията, аз се напълня малко. Да купуваме гориво, отиваме да спасяваме момчето. Ще рискуваме малко, ама какво се прави някак. Спасени сме, наляхме бензин, взехме му бензин, отиваме да носим. Добре, че аз нося резервна тубичка. Аз си носих литър и половина в тубата. Моя мотор го изгълта, спасихме го, сега се прибираме, GoPro съвсем никаква батерия няма. Благодаря на всички, че гледахте този клип, ако ви хареса клипа, не забравяйте лайк, задължително. Надявам се в началото на новата година да пусне новите сомъщенски версия 2.0, а за сега са налични много малко бройки от първата версия и повече няма да има от първата версия тенски. Сомъщенските мога ги закупите от ето този инстаграм. Също така, хора, не забравяйте да последите в моя инстаграм. Лайк, сабскрайб, хора, до следващия клип и чао, чао!